Здрасти, брате. Моля те, подстържи ме, виж на какво съм завязал. Имам неотложна среща, не мога да ида така. Моля те, разбери ме. Много съм изморен, брат. Даже нямам сили да изпия една вода, брат. Какво? Вода ли? Виж какво бих ти предложил аз. Клаш Вит Актив с вкусна медена круша, без захар и без консерванти, изцяло с натурални съставки. Пробвай да видиш. Това е уникално, брат. Клаш Вит. Никога няма да те разочарова. Когато си крашнат, просто се клашни. What